Туберкулозата е болест, която за нас е останала сред аналите на историята, заедно с чумата и маларията. Вярваме, че човечеството отдавна се е преборило с нея. Днес сред нас съществуват много митове за това заболяване, но настъпи времето да се разделим с тях. И първият е, че тя е победена. Има такова заболяване. И то никога не си е отивало от нашите земи. Тя, че намалява, но все още съществува. След 90-та година имаме глобална епидемия от туберкулоза. В България няма болни от туберкулоза. Аз само съм чувал, че има такова нещо, туберкулозата, ама как дойде при мене? Кашлях, ама то от цигарите си мислех, че е. Най-засегната е северозападна България и част от централна България. От туберкулоза боледуват само малцинствата. Всеки може да се разболее от туберкулоза, независимо от неговия социален или икономически статус. Имаме едно изместване на туберкулозата към централните части на градовете. Но сега ние срещаме болни от всички категории, работещи в обществото. Най-големият враг на имунната система е стресът. А на този стрес мисля, че се радва голяма част от населението. Хора с много големи доходи, материално положение, но подложени на непрекъснат стрес, може да стане реактивирани на тези бактерии, реактивирани на инфекцията. Всеки един от нас би могъл да се зарази с заболяването в градския транспорт или на работното място. Засегнати са хора, които работят в общественото хранене. Имаме засегнати медицински специалисти и лични лекари. Така че туберкулозата е нещо, което засяга много хора, независимо от техния социален статус. И може да засегне още повече хора, ако се отнесеме пренебрежимо към нея, ако не полагаме усилия да я диагностицираме и лекуваме, защото един човек, който работи в общественото здраве или един човек, който работи в храненето на хората, би могъл да доведе до много сериозни проблеми на големи групи хора. Туберкулозата не се лекува. Туберкулозата е лечимо заболяване и стига човек да се обърне на време съответно към лекуващия си лекар или пък да посети някой от лечебните заведения. Ранната диагностика е възможна. Туберкулозата засяга само белите дробове. Туберкулозата е общо заболяване на организма. И даже на времето за това се е наричала фтизис охтика, позната, която е водила до пълно измършевяване на организма, т.е. засегнати са всички органи и системи. Като единствено незасегнати остават ногтите и косите. Туберкулозни бактерии са открити в египетските пирамиди, което свидетелства, че заболяването съществува от хиляди години. Жълтата гостенка, както е известна туберкулозата от едноименното стихотворение на Христо Смирненски, е коварно заболяване, което се диагностицира изключително трудно. В последните 15 години у нас съществува национална програма за превенция и контрол на туберкулозата, която се осъществява с подкрепата на Глобалния фонд. Директор на програмите за България от 2004 година е доктор Тонка Върлева. Епидемиологът доктор Мария Замфирова е медицински координатор на програмата. Петър Цинцърски работи като консултант и отговорник по дейностите на неправителствените организации, участващи в програмите. Доцент Донка Стефанова е републикански специалист по белодробни болести. Тя е посветила близо половин век от своя живот на грижите за пациентите, болни от туберкулоза у нас. С помощта на тези специалисти ще проследим на какъв етап е България в борбата с бялата чума, както наричат заболяването по света. В целия свет се полагат огромни усилия за контрол на това заболяване, но само искам да кажа, че годишно в региона на СЗО се съобщават около 10,5 милиона болни от туберкулоза годишно, като 1 800 000 завършват със смърт.
Данните ни показват, че над 85-86% последните години от хората, които са включени на лечение, съответно са успешно излекувани, като последните години намаляват и броят съответно на рецидивите. 1/3 от хората по света са имали контакт с туберкулозни бактерии, тъй като те се разпространяват много лесно по въздушно-капков път. Основен източник на зараза е болният от белодробна туберкулоза. Един болен, който е с туберкулоза, би могъл да зарази за 1 година, ако не се лекува 20 души, които са в контакт с него. Децата също са особено чувствителни към тази бактерия. Те могат да се заразят много по-лесно, когато имат по-дълъг контакт с болен от активна туберкулоза в затворено помещение. Ако сте в близост и прекарвате много време до болен и вдишвате микробактериите, отделени от него във въздуха, при кашлица, кихане или разговор, сте под най-висок риск от заразяване. Но все пак... Не може да стане, на улицата сме срещнали един туберкулозно болен и веднага да заболяе. Само между 5 и 10% от заразените отключват болестта. Всички болести имат инкубационен период, но за разлика от другите болести, при туберкулозата може да бъде от месеци до край на живота. Болестта може да не се прояви веднага. Той може да е в такъв скрит период, да си кашля, да си боледува, но да не ходи на лекар. Тогава той заразява, казах ви, че за 1 година той може да зарази 20 човека. За да вирее туберкулозната бактерия, трябва да срещне отслабените сили на организма. При нас идват хора, които много злоупотребяват с алкохол. 300-400 грама ежедневно концентрат, това е свръхдоза. И от злоупотреба с тютюн, от хора, които употребяват наркотици, и от много заболявания, разбира се, които поначало могат да потиснат имунната защита на организма. По-висока е заболеваемостта сред, както казах, сред компактното ромско население, където има струпване на повече хора. Квартал Изток. Най-големият ромски квартал в района на Кюстендил. Тук живеят повече от 10 000 души. Ларго е една от неправителствените организации, работеща много активно по програмата за подобряване на устойчивостта на Националната програма по туберкулоза. Вече 10 години в нея участват сътрудници на терен, които събират информация за стари огнища на туберкулозно болни и картографират районите, където има риск от заболяването и е необходимо да се направи скрининг. Миналия път бехме набелезали 4 семейства, които сте консултирали. Сега трябва да влезнете, да направите скрининг. Патронажната сестра е с вас. Ако има нужда, ако се появи риск, да бъдат изследвани. Ще ви помоля да си приготвите здравно-образователните материали, достатъчно анкети да си снимате. В рамките на програмата разполагаме с 2 екипа от 4 сътрудника. Те работят, 2 сътрудника работят с уязвими представители на уязвими групи от ромска общност, 2 представители работят с лица, употребяващи алкохол и инжекционно употребяващи. Здрасти! Как сме? Правиме анкета скрининг. Ако анкетата показва по положително отговори, че лицето има право на изследване и ако лицето има желание, се изследва. Имаш ли постоянна кашлица, която продължава повече от 3 седмици? Обаче кашлицата да не е придружена с настинка или от грип. 634 души са скринирани с анкета сред уязвими роми, от които съмнителни за туберкулоза имаме 239 души. Говориме за температура 37,1, 37,5. Чувстваш ли се отпаднал? Изморяваш ли се бързо? Дори при движение, при ходене? Успяхме да открием и ефективно, разбира се, да бъдат хоспитализирани и излекувани 3 души с активна туберкулоза. С латентна туберкулоза 17 души са обхванати. През последната година бил ли си в затворени места с други хора? Приюти, комуни, арести, затвори и други? За огромно съжаление, тенденцията показва, че през миналата година са обхванали най-много болни от туберкулоза за последните 5 години. Сред уязвимите групи попадат и бежанците, особено тези, които идват от страни с повишена заболеваемост на ХИВ и СПИН.
Министерството на здравеопазването има сключен договор с неправителствени организации, които работят с бежанци, имигранти, така че тези хора се контролират, както и останалите български граждани, за да не се допусне внос на заболяването. Но искам да кажа, че в последните години, особено откакто има такъв по-голям наплив от бежанци, не се наблюдава някаква голяма заболеваемост сред тази общност, поне в България. По отношение на превенцията на туберкулозата в България, съществува установена практика, която определено изиграла своята роля в значително по-ниската заболеваемост в последните години. През 2017 година статистиката показва, че на 100 000 души има 19 нови заболели, което е 2 пъти по-ниска стойност за последните 10 години. Методите за овладяване на туберкулозата започват с БЦЖ – вакцинацията, която се поставя на 48-я час от раждането на детето и при необходимост се повтаря на 7-я месец. През няколко години децата се проверяват за туберкулозни бактерии в организма чрез проби МАНТУ, а в по-късен етап се прави и реимунизация. Сега е мода да се избягват имунизациите. Грешно разбрано, което крие много рискове не само за детето, но ако детето се разболее и заразява на другите по-късно или по-късно се разболее на по-късен етап, общува вече. Но имунизациите трябва да се провеждат. Специално имунизацията за туберкулозата. Защото ако тя не се прави, ние ще се върнем с години назад по отношение на заболеваемостта. Общо практикуващите лекари са важна част от организацията, свързана с профилактиката на заболяването, защото болните попадат първо при тях. Този общо практикуващ лекар да има насоченост, ако се усъмни при такъв пациент, че има такъв пациент, веднага да го насочи към специалист. Така че в отдалечени райони сме включвали в лечение такива общо практикуващи лекари, фелшери, сестри, където няма лекари. И те са се отзовавали и са провеждали това лечение и успешно пациента е завършвал лечение. Няколко добри практики се налагат по-масово по отношение на контрола на туберкулозата. Последните години много така добра практика бяха седмиците на отворените врати, като ние бяхме иновативни в това отношение. Бяхме първите, които организирахме такива седмици на отворените врати. Правиме го 4 пъти годишно, т.е. един месец всички лечебни заведения, които предоставят диагностика и лечение на туберкулоза, откриват вратите си и всеки, който има и най-малкото съмнение, може да отиде и да бъде съответно консултиран, прегледан и изследван при положение, че се наложи. И по този начин открихме доста лица, както с активна туберкулоза, така и с латентна туберкулоза. Ако искаме да се предпазим, трябва да спазваме редовно няколко прости съвета. Да проветряваме дома си и да пускаме често слънчева светлина в стаите. Да почистваме с по-силни препарати тип белина. Да преваряваме прясното мляко, особено когато купуваме такъв домашен продукт без етикет. Тя е много издържлива бактерия. И в непроветрено и влажно помещение, без достъп на слънчева светлина, между страниците на една книга, може да издържи с години. Симптомите на туберкулозата не са типични. Те са характерни и за други заболявания, което прави диагностицирането им много трудно и бавно. Обикновено идва след изключването на голям брой други заболявания. Кашлицата, разбира се, е един от основните индикатори за някакъв проблем. Кашлицата е продължителна, повече от 2-3 седмици. За нея се изключва друго заболяване, на което може да се дължи. Освен това, тя може да бъде съпроводена с отделяне на храчки, а понякога в един много напреднал стадий може да имаме и кръвохрачене. Другите по-разпространени симптоми на туберкулозата са задух, болки в гърдите, обща отпадналост, липса на апетит, загуба на тегло, продължителна температура. Трябва да се има предвид, че тези симптоми се отнасят главно до белодробната туберкулоза. Пробата на Мендел-МАНТУ е основният скринингов тест за откриване на туберкулоза. Това не е ваксина, а кожна проба на предмишницата, диагностичен метод, който определя дали организмът някога се е сблъсквал или носи такива туберкулозни бактерии.
у нас се прилага рутинно за профилактика, както и при хора, подложени на риск от заболяването, роднини на болен, здравни работници и други. Положителната проба МАНТУ не е метод, който установява заболяване, а само наличието на скрита инфекция. Не се плашете, ако МАНТУто е положително или с новите съвременни кръвни тестове се установи, че те са положителни. Това не означава, че имаме туберкулозно заболяване, а само латентна скрита инфекция, а не заболяване. За да се установи белодробната туберкулоза, се започва с преслушване на белите дробове. Вторият етап е микробиологичното изследване на храчката. Правят се посявки на 3 проби, като резултатите излизат след 8 седмици. Само 60-70% от случаите обаче биват установени чрез микробиологично изследване, затова пълната диагностика включва и образни методи. Рентгеновата снимка има решаващо значение, когато се видят изменения, които специалисти образна диагностика и ние, белодробните специалисти, можем да кажем за белодробната туберкулоза. Когато се установи, че един човек е подозрителен за туберкулоза, той се приема за стационарно лечение, където диагностиката продължава с други методи, които се прилагат от белодробните специалисти. Освен това, от миналата година се въведе системата за генетично изследване за туберкулозни бактерии. С помощта на Глобалния фонд бяха доставени 4 апарата в София, Пловдив, Бургас и Враца. Диагнозата се поставя само за 2 часа. Чрез тази модерна апаратура могат да се диагностицират случаи на активна туберкулоза. Лечението на туберкулозата изисква отдаденост и търпение не само от медицинските специалисти, но и от самите болни, тъй като се налага продължителен престой в болница и изолация дори от най-близките хора за минимум 6 месеца. Играем карти, табла, камена, телевизия, гледаме книги и така минава. Приемаш факта. Чакай да се излекуваш. В началната фаза болният е все още бацилоотделител, т.е. заразен. Затова лечението продължава, докато в храчката му престанат да бъдат откривани туберкулозни бактерии. Някои от хората, независимо, че са бацилоотделители, трудно могат да бъдат убедени да постъпят в болница. То разбрах, даваха ми направление, казаха да дойда тук, дойдох. И те ме приеха. В началото ми беше неприятно, но с течение на времето свикваш мисълта. Ако лечението бъде прекъснато или не се взимат определени дози от лекарствата, съществува голям риск от развитие на тежката форма – мултирезистентната туберкулоза. Не трябва да се употребяват малки дози, страхливи дози, защото те водят именно от присобяване на туберкулозни бактерии и тогава по-лесно заболяването не се овладява фактически, се развива резистентност. Бактериите на всички заразни болести са много изменчиви и много бързо стават устойчиви на лекарствените препарати. Сериозен проблем при туберкулозата е, че за момента има твърде малко лекарствени средства за борба с нея, а бактерията лесно може да стане резистентна към тях. Противотуберкулозните средства са само колкото пръстите на едната ръка. Това са противотуберкулозните средства. И ние не трябва да допускаме прекъсване на лечението, не лекуване, нали? И с това ние няма да създаваме резистентни форми на туберкулозата. Тенденцията при лечението е изключително положителна. Около 80% от болните се излекуват напълно. Положителните резултати у нас се дължат и на факта, че лечението и диагностиката на туберкулоза са напълно безплатни. Няма значение дали лицето е здравно осигурено или здравно неосигурено. Лечението му е гарантирано. Има парадокс, който хората така са свикнали с заплащането, че аз питам някои хора, защо толкова късно дойде в болница? И той казва, ми събирах си пари, за да дойда в болница. Те не знаят, че диагностиката и лечението на туберкулозата е безплатно. Туберкулозата е включена в заболяванията, които дават телк на хората,
Така че те имат възможност, ако са имали трудов стаж или ако вече са инвалидизирани, да получават подкрепа от държавата, но всъщност по-важният момент остава наистина това семейството и общността да бъдат ангажирани с това, че човека е болен, че има нужда от подкрепа и че има нужда да приключи успешно своето лечение. В България има установени традиции при лечението на туберкулозата. През последните 10 години 270 болни с мултирезистентна туберкулоза са били лекувани благодарение на финансовата подкрепа на Глобалния фонд. Беше изграден съответен сектор в специализираната болница за белодробни заболявания в Габрово. Тук искам да кажа, че лечението на тези пациенти продължава до 2 години. То е 70 до 80 пъти по-скъпо от, да наречем, обикновената туберкулоза и едно голямо предизвикателство пред всички системи на здравеопазването, не само за България, но изобщо за целия свят. Сега ние вече имаме 60-65% излекувани болни с мултирезистентна туберкулоза. И това е голямо постижение, защо се отдава такова голямо значение? Това е форма на туберкулозата, при която смъртността е по-голяма, отколкото на раковите заболявания. Точно за това, трудът на сътрудниците от неправителствените организации е изключително важна част от мерките за контрол на заболяването. Ще ти дадам няколко въпроса, ще те помоля само да си максимално откровена, за да можем да видим дали можем да ти бъдем от полза. За 10 годишна работа в програмата така придобихме доста опит. И може да прецениме кой клиент е рисков и трябва да се насочи незабавно за допълнителни изследвания. Имал съм случаи с отрицателно мантул, съм насочвал човек за допълнителни изследвания и лицето се оказва с активна туберкулоза, дори и с каверни на белия дроб. Когато лицето е без капацитет и ресурс за справяне, тогава ние го придружаваме с кола до болницата, съдействаме му там за всички видови изследване и го връщаме обратно в махалата. Получаваме обратна връзка от патронажната сестра или от доце менеджера, че лицето Хикс е с активна туберкулоза и трябва да се издири. Иван, тук ли е? И тогава вече започва едно дълго търсене при съседи, в кварталните кафета, при роднини. Хората много се страхуват от това, че да не разберат, че са болни от туберкулоза, срам ги от това нещо, страхуват се. Тук идва един много важен момент при хората, които боледуват от туберкулоза, а именно обхващане на контактните лица, с които имал контакт, съжителствал и общувал най-често. С тези момчета, откакто започнахме да работим, наистина работата е много по-лесна, защото те намират много лесно път до хората, до които аз преди това съм се опитвала да стигна, но не мога да стигна. Наистина това е от значение да умееш от общността да намериш човека и да стигнеш до този, който ти трябва. При един от болните с алкохолно зависим срещахме следния проблем. Той отказваше да пие лекарствата си в продължителната фаза, която е 4 месеца. За да стигнем до желания ефект, ние с патронажната сестра всеки божи ден в разстояние на 3 месеца в 10 часа сутринта в семейна среда вътре му давахме хапчетата. Нямаме болен, който да не е завършил лечение. Нито ромска, нито българи. Нямаме такива, които не са завършили лечение. Туберкулозата, както и ХИВ, СПИН и маларията, са определени като глобалните предизвикателства, с които медицината трябва да се справи през 21 век. За да се случи това през 2002 година, Генералната асамблея на ООН създава механизъм, чрез който да се финансират дейности за превенция и контрол на тези 3 социално значими заболявания, наречен Глобален фонд. Той финансира програми в целия свят, включително и в Европа, включително и в България. В България фондът финансира от 2004 година най-големите профилактични програми, свързани с туберкулоза и СПИН,
като подпомага правителството и Министерството на здравеопазването в тази своя политика да ограничават разпространението на тези заболявания. Финансирането на програмите е предназначено за лечебните заведения. Важна част от програмите е финансирането на мрежа от неправителствени организации, които подпомагат превенцията и контрол на заболяванията в така наречените уязвими групи. Програмата на Глобалния фонд, са 3 програми, които действаха от 2007 година насам, създадаха наистина един капацитет от обучени хора, от лечебни заведения, неправителствени организации, от общинските структури, от регионалните здравни инспекции, които всъщност бяха обучени да работят заедно в контрола на туберкулозата. Ние действително постигнахме едни доста добри резултати. Разбира се, това е свързано с една много добра координация на национално ниво, на регионално ниво. Бяха включени всичките 28 лечебни заведения, по едно лечебно заведение във всичките 28 региона. Разбира се, много важна е ролята на неправителствените организации, които работиха с уязвимите групи в този период. И разбира се, многократните и регулярни обучения и добри практики на Световната здравна организация, които приложихме през всичките тези години. Стратегията на Световната здравна организация е до 2050 година заболеваемостта от туберкулоза по света да бъде сведена до 0.